Здравейте, здравейте! Ние отново сме тук. Майка, дъщеря и Борис в Ох, бе, майко! Ох, бе, майко! Да, имаме си на гости един малък тазманийски дявол, защото използваме последния почивен ден, слънчев, хубав, в който можем да сме заедно. Много тишина, цветенче на зелена. Да, прекарваме тих, спокоен следобед в сърцето на София, пък освен всичко друго, тук е пълно с много интересни неща, които могат и трябва да бъдат видяни. Можете ли да познаете къде се намираме? Всъщност, ако се заслушате, наоколо странните звуци могат и да издадат къде се намираме. За по-любопитните или за тези, които няма да се досетите, ще оставим долу в коментар локацията ни в момента. Препоръчваме я. Това е място, на което особено през топлите, но и през студените месеци на годината много обичаме да прекарваме свободно време. И така, как според теб е най-яко да се прекара свободното време? Както на теб ти е приятно. Добре, а на теб как ти е приятно? Всякак. Аз си признавам, че свободното време предпочитам да го прекарвам сред природата, да ходя на планина, да, някой вече в пубертета му е омръзнало да се катери по върхове и предпочита да си седи в свободното време. Къде? На телефона, коня. Да, или на коня. Добре, хайде. Това се приема. Приема. Да язди кон. Аз предпочитам да ходя сред природата или направо вътре в нея. Какво имам предвид? Не знам дали съм казвала друг път, но моето хоби... Не треси камерата, моля. Моето хоби са пещерите и планините и във всяка възможна свободна минута гледам да съм там. Тихо! Добре, прекъсваме за малко поради едно основно русо пречещо обстоятелство и ще се включим малко по-късно. Чао! Признавам си, че лудницата около нас е голяма, но въпреки всичко с кеф, какво правим? Ядем сладолед. Това е може би един от последните дни, в които ще можем да ядем сладолед, така че хора и вие радвайте му се. Единственият проблем на мястото, на което се намираме, е, че много трудно можем да си тръгнем, но както виждате, облаците. Времето ни принуждава да си тръгнем. Да. Така че до скоро! Чао! Здравейте! Буря в крайна сметка нямаше. Слънцето отново изгря, но за сметка на това героите са... Заспали. Уморени. О, да. Ами да ви кажа, бая обикаляне беше. Ние също сме се изморили доста. И така, очакваме да ни кажете вие как прекарвате лежерно последните слънчеви и топли дни за тази година.